Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Николай Наков повдига един много интересен въпрос, свързан с настройката и с работата на автомобилите във всеки един от състезателните уикенди. Благодаря му за добрите думи и за внимателния анализ, който той прави на начина, по който се подготвят автомобилите, за това, че винаги говорим за избор на фини настройки, за това, че е трудно автомобилите намират оптималния баланс след първа, втора, трета тренировка, за квалификацията, за състезанието, че тя се прави някакъв компромис. И внимателно следейки цялата тази информация и изобщо интересувайки се от Формула 1, по-скоро пита как, при положение, че разполага с данни за дадена писта от 5-6 години, че все пак не си съвсем във всяка надпревара за първи път с тези гуми и така нататък. Тоест имаш много, много информация, е трудно за теб да постигнеш много бързо добрия начин на работа на автомобила. Пише тук за използването на различни системи. И по какъв начин изобщо се случва така, че да бъде накаран един автомобил да бъде максимално добър в всеки един от състезателните уикенди и в събота, и в неделя. Факт е наистина, че всеки един екип разполага с огромно количество информация. Съвсем наскоро имах възможност да участвам в една конференция на SAP, на SAP, които работят много пряко с McLaren, и там ставаше дума за изключително огромно количество информация, което се обработва от екипа и което се използва именно за намирането на настройките от една страна, след това за избора на стратегии и така нататък. Значи, базирайки се на цифрите, тя да кажем следните няколко важни неща. Примерно, всеки болид има около 200 сензора върху конструкцията си. Тези 200 сензора дават приблизително 1,8 гигабайта информация на всяка обиколка. Между 5 и 10 терабайта информация за работата на колата всеки състезателен уикенд. При 21 състезания, при тестове, това е огромно количество информация. Значи към тази информация добавяме всичко това, което имаме в последните години. И е странно, наистина, че отбора отива на пистата и започва някакви изследвания, някакви проби, вместо да бъде готов с абсолютно прецизния начин на работа на колата, защото те имат данни от симулатора, където всичко е също изследвано, предварително подготвени, от 8-точковия стенд. Изследванията в CFD структурите, които са компютърното конструиране на автомобилите, са ограничени. Примерно те са, доколкото си спомням, 60 терабайта на седмица, 320 пък са пробите, които се правят, 520, впрочем, извинете, са пробите, които се правят в аеродинамичния тунел. Цялата тази информация трябва да се обработи. Въпреки това, колата отива на пистата и там на место трябва да бъде адаптирана конкретно към условията на пистата, защото пистата година след година се различава. Гумите са различни. Теглото на колата е различно, защото в крайна сметка сега имахме промяна в количеството гориво, което може да се използва. Аеродинамичните елементи, колкото и да са наистина предварително добре избрани, конфигурирани и така нататък, тя да бъдат много прецизно, много финно избрани, така че примерно износването на гумите, които за конкретната година са се променили спрямо тези, които сме имали през миналата година. И затова тези тренировки са толкова важни, защото ние всички започват винаги от едни базови настройки и вече от там започват някакви проби. Примерно с твърдостта на окачването. Дали едно по-меко окачване няма да окаже по-благотворно влияние върху гумите. След това, дали по-висока или по-ниска аеродинамична, как да кажа, позиция на самата кола с повдигането и в задната част няма да окаже по-благоприятно въздействие върху преминаването в завоите и колко ще загубим, ако увеличим, примерно, коефициента на начално съпротивление. Всички тези неща трябва веднага бързо да се направят на самата писта. Нищо, че ние сме започнали от една добра база. И след това вече пък много бързо
цялата тази информация, пак връщайки се към SAP, примерно SAP в тяхната платформа HANA, тя да се обработи, да се дадат отговори на отбора, какво да се промени от петък за събота, примерно, за да се пробва отново в последната тренировка и да видим в крайна сметка кой резултат ще е най-добър. Примерно, сваляне малко на предното крило, но вдигане на пода на колата или сваляне на задното крило. Просто е такива едни много елементи или твърдостта на окачването. Твърдостта на окачването, между другото, се променя много бързо, защото те буквално не си играят да, как да кажа, да притискат повече амортишьорите, елементите на окачването. Директно ги сменят или сменят цялата штанга, като слагат друга с различна твърдост. Тези неща се правят буквално в рамките на някакви минути. Нали? Сега, при избора на режим на двигателя нещата стоят по друг начин, по-сложно е там малко, но дали пък с една или друга стегнатост на диференциала, много се играе с диференциала, в конкретни завои не се получава по-добра скорост. Адски много параметри са, които трябва в всеки един момент да се изследват и колкото пък повече промени правиш, толкова повече нови данни трупаш, трябва много бързо да ги обработиш. Нали? Просто съвременният свят и особено Формула 1 са свързани страшно много с бързи анализ на данни, за да можеш да си максимално коректен при промените. Говорили сме за това примерно Qualcomm по какъв начин трансферират данни при преминаването само на колата. 3 метра преди спирането и в бокса почва да изтича информация към бокса. 3 метра след излизането и този активен поток спира. Но това са страхотно бързи трансфери на данни, които се правят в също виртуална среда. Много са нещата, които трябва да стават все по-бързо и по-бързо, за да си абсолютно точен и това, което вече трябва да направиш решителната обиколка в квалификацията, нещата да се получат прекрасни и то така, че колата пък да бъде компромисно настроена да не износи гумите в неделя. Това са нещата. Затова има толкова много работа, затова тези тренировки са важни и независимо от това какво ще се променя в уикендите от 2021 година, всички отбори във Формула 1 категорично настояваха петъка да бъде запазен като тренировъчен ден, т.е. да има някакви тренировки в петък. Да, при форс-мажорни обстоятелства, някакви промени във времето, може уикенда да стане събота и неделя, но ако стане само събота и неделя, трябва още и още инвестиции, то инвестиции не в, как да кажа, в самите коли, а по-скоро в цялата тази инфраструктура за обработка на данни. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.